И това е, хора, продължението на Build Battle с Веси и кое не победи. Това сърце ли в момента е там? И защо има само толкова малко хора? Аз печели, бе! Я гледай колко съм добра, в Apple. Оле, ние имаме равни. Ти си на второ място, браво, Веси! GG! Аре, играем нещо друго. Тоя? И така, хора, сега ще играем пък Skywars. Аре, скачай! Бързо! Скачай, идвай, Веси! Аз почнах! Да скачам ли? Аз почнах ти докато скочиш! Да. Стой, не дей да лефтваш, ти си с мене. Стой. Така си мисля. Къде си? Веси? Веси, нали сме тим? Веси? Значи къде си? Ами аз не знам, ти си някъде отсреща. Ще се намерим. Не, напусна вече. Ще се намерим, споко. О май гад, сега и Габито ми звъни. При мен има много неща, бе. При мен има някакви букуци. Повече няма игра в български сървъри. Тоест няма записвам никога повече в български сървъри. Умрях. What the fuck, бе? Окей, няма значение. Значи, къде си? Ти от коя страна беше? Окей, сега мен ако... Можеш да спектейтваш? Не мога. Шет. Сега мен да не ме бутнат, че... Това ще стане и бах ти... То сма бутна! Ари де? Майка ти грозна ела, бе. Аз направо се хвърлям. Шет, пак не взех нищо. Дай си при мен. При тебе ли съм? Тук, бе, те са за тебе, пред тебе, до тебе. Къде си? Ила? Умря ли? Не съм. Умря ли? Не знам къде съм. Окей, чакай, аз ще дойда. Чакай само да се взема, че... Дай само да украда тука махалата. Да ограбят първо. Ох, не мога да отворя, ще бъдня чест. Отвори са! Тарзане, отвори се. Тарзане. Аз вземам покчето, които са възможни да вземам. Аз тук се направи един... Знаеш, кой ще направи един меч, ма то майка ти няма... Аз всичко правя. Мога ти кажа. Аз нямам дърво, фак. Знаеш какво ще аз се закопая. Това не е стратегия. Ще те убият по-лесно. Чай се подсигурим, че това няма пада. Миналия път, дето играе, се закопах надолу. О, мага, аз умрях. Пак ми излезна шибаната рекламка. И аз... Телепортирай... Добре, ела до мене. Аз тук... Поне ще... Мале, какво са тия картинки, дето ми излизат на декстопа, бе? Идвай, Веси, идвай, аз ще те пазя. Веси. Значи до дървото и до другото дърво. Това са единствените честве. Те са два. Вау, виж колко е яка средата. Има и скелет там отсреща, което не ми харесва. Това значи, че скоро ще мрем. Да. Аз казвам, че там не мога да седна на тях. Хайде, ела се телепортирай. Кума! О, боже, Веси! Окей, аз ще се телепортирам до оня да се бия с него. Да се бия с нея, не го знам. Умри, куче! Пръснах го! Пати как го... Имам ендър перла, това е супер. Окей, не, водата ми трябва. Факъл.
Бум, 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 бум. Искам малко светлинка, че нищо не виждам. Значи то ще да ходи до средата. Тия са тим. Фак. Сега какво ще правим? Окей, знаеш какво? Това биво ли? О, да. Умря ли? Катери рогата. Още Аз съм. падам така. Още съм жива. Обаче може и да умра. Кой знае? Мой рекорд. Жени. Аз се отказвам, човек. Аз съм бахти нурба. Ела тука е. Майка ти, грозна тъпа. Ела тука е. Искам си чест. Как пък. Пръснах го с брадвичка. Ама аз го пръснах с брадвичка, бе. О май гад. Тоест имаше ли ендърперли? Фак, нямаше. Аз се качих някъде горе. Майка ти грозна. Тоест как маза... Окей, тоест побеждава. Аз... Ето та. Аз умрях. Имах толкова много неща. Дойди. Имах толкова много неща и умрях. Окей, айде Веси, да варим. Стигаме са гъзи. Спорта! 3, 2, 1. Скачай! Ко направих, аз не знам. Дай ми! Окей. Що не ме пусна? Пусна ме. Окей, аз им... Къде са честовете, бе? Аз не виждам. Тук на... Значи има един отгоре на гъбата, има и тук един долу. Защо няма диаманти? Аз имам диаманти, yes! Аз нямам. Аз ще ти дам. Обаче ти къде? Ау, мамо! Къде си обаче ти? Това не си ти! Ще бутна оня. Ако мога. Мачай, това ти ли си? Не, това не си ти. Супер. Значи... Мен се осветявам целия остров. Ето къде си? Тоест го набутах здравата. Той не си. Фак. Аз съм тук някъде. Ейта! Къде си? Окей, айде идвай, какво чакай? Много различени. Да, заради островите. Идвай на средата бързо. What the fuck? Не, стига скача. Да го влича. Нямам. Аз едва имам бобчета. Чакай тук да не се фърля. Спарта, аз умрях. Стопа. Сега идвам Веси. Please! Тук ще сменя скина. Тая Веси е ужасна. Не ми се сърди, добре, сменя скина и ще дойда. Весито, тя избяга. О май гад. Защото е страх от нея или... Защо толкова много са мразите? Извиня, че обиждам въпроса, но... Окей, хора, благодаря ви, че гледахте това видео. Аз бях Кой ни побеге с моята приятелка Веси и с Габи. Благодаря, че ме гледахте и до скоро!